Реформите след 10 ноември 1989 година протичат бурно и в областта на разузнаването. През 2000 година Главна дирекция Военна информация се трансформира в служба Военна информация с функции добиване, анализ, съхраняване и предоставяне на държавното ръководство на военно-политическа и военно-икономическа информация. През този период правителството утвърждава и правилник за дейността на службата. От 2002 година началник на службата е генерал Студенков. Често ми задават въпроса, кой е основният вид разузнаване? Всички са основни. Всички са основни. Натрупаната от стратегическото разузнаване информация в мирно време е базата, на основа на която стъпват всички други видове разузнаване, за да могат да изпълняват своите задачи на военно време. Професията на военния разузнавач, естествено, сравнено с другите професии и специалности, има своите особености. Особеностите се заключават в това, че с обучението още във военното училище офицера-разузнавач се обучава на тези специфични неща, които по-малко са залегнали в другите специалности. Умението още в началото за наблюдателност, за аналитичност. От мен летец-разузнавач не може да стане. Летец-разузнавач би могъл да стане и да служи и в информационно-аналитичния орган, като способства за съпоставяне на информацията, получена от въздушното разузнаване, с информацията, получена от други източници, за да се направи верния краен извод. Вие ми задавате въпрос, кой може да служи в военното разузнаване? Всякакви хора в разузнавателно управление на Генералния щаб служаха и общовойскови офицери, и летци, и свързочници, и радиолокатористи, слушаха и сапьори, и химици, т.е. хора с различни знания. Кое е главното, което трябва да има? Главното е, че човека трябва да бъде честен, да бъде достатъчно аналитичен и достатъчно достоверен. По въпроса за набирането на кадри за нуждите на радио и радиотехническото разузнаване, Министерството на народната отбрана, по-конкретно началника на Генералния щаб, полагаха големи грижи за набиране на хора с по-висока професионална подготовка още от училищната скамейка. Основно се набираха хора, които знаеха и имаха подготовка по гръцки език, турски език и по английски език. Това беха хора, които, дето се казва, познаваха и бързо навлизаха в работата за изпълнение на задачите. Войсковият разузнавач не се изгражда за кратко време, той през цялото време се изгражда, докато добие тия качества и да може да бъде и резултата от неговите действия, данните, които дава той на командването на щабовете, да се окажат верни и да се проведе успешна операция и да се победи противник. Фактите са категорични. Българското военно разузнаване в 100-годишната си история, независимо от политическото управление, е изпълнявало своя дълг към родината. Никой не може да каже колко зоргевци сме имали, тъй като нямаше война. Зорге го оцени човечество като Зорге, защото се оказа, че човек, който е казал кога ще почне войната и че Япония няма да вземе участие в войната, в нападението, във Втората световна война. Те го разбраха само благодарение на това, че имаше война
И той, което той е казал, се потвърди. Но колко зоргевци е имало и съветското разузнаване, това също никой не го знае. В българското разузнаване колко сме имали зоргевци, също никой не може да каже. Аз твърдя, бях началник на военното разузнаване, твърдя, че нас не можеха да ни изненадат и да почнат внезапни действия с въоръжени сили на Турция и на Гърция. Биха могли да нанесат внезапен удар с авиацията, но те не биха могли да скрият, че почват въоръжени широкомащабни военни действия. Ролята на разузнаването, независимо от развитието на обществото, от развитието на армията, то е винаги било на първо място. Защото в сегашно време информацията е над всичко. Информацията, чрез нея се вземат необходимите решения. Независимо от политическото управление, военните разузнавачи бдят, насочили поглед извън границите на родината, готови да се пожертват не заради даден политически режим или управляващ, а за България, за всички нас. Много от тези герои са безименни и до днес и ще останат такива. Но те и никога не са се стремели към лаври. Искат само истината да излезе наяве, да не се подменя и крие. Бих казал, че главното за един разузнавач е да бъде патриот. Да не казва никога тъй верно, когато трябва да каже съвсем не. Да има чувство за доблест и за достоинство, да отстоява вижданията си и разбиранията си, като изхожда от интереси на България. Главното качество на разузнавача, повтарям, е патриотизма, верността към родината и, разбира се, почтенността към самото разузнаване. Адекватните действия на войсковото разузнаване в взаимодействие с другите видове разузнаване не допуска изненадващи действия на въоръжените сили на съседните страни на наша територия и са с най-голям заслуга за запазването на мира в региона. Поклон, дълбок поклон пред всички офицери, сержанти, войници, които денонощно бяха на своя пост по водене на разузнаването за недопускане на внезапно нападение на територията на нашата страна. Поклон пред загиналите в мирно време офицери, сержанти и войници при изпълнението на техния служебен дълг. Поднасяме светя с поклон пред подвига и вдих. На птици и бури пригласяме, възпяваме и с гордост този стих.